Значи, аз съм завършил някъде 2007-2008, вече ми се губят спомени, черно-бели са. Преминах през различни професионални студия, за да получа опит, после ще ви разкажа защо ми трябва това нещо. И някъде 2015-2016 създадох собственото ми архитектурно студио М2 архитектура, където сме 6 сътрудници архитекти и с доста голям екип инженери, които ми помагат. Мисля, че са над 20-30, защото са различни в различните задачи. И разбира се, много голяма мрежа от строители, доставчици и така нататък, които са, както казах колегата преди мен, само човека за никъде. Много важно е да имаш хора около тебе, екип и среда, за която също ще разкажа малко по-късно. Презентацията е готова. Ето тук може да разгледате. Мисля, че това са жилищни сгради на тези два слайда. Друго, което доста правилно пъчи. Да, стана. В момента най-много правим жилищни сгради, еднофамилни садски, но имаме сигурно над 100-150 къщи, някъде да сложим слайд. И също така индустриални и комерциални сгради, за да отдаваме проблеми. Толкова всъщност за мене. Аз сега ще се опитам да ви разкажа какво е да си архитект. Архитекти са някакви такива странни птици, обичат се странно, не комуникират с никой, нещо си там рисуват, чертаят, постоянно пият кафе, общо взето това се знае за тях. Има различни жилички и така нататък. Сега някой от вас замислява ли се да става архитект? Или поне си помисля? Да. Добре, доста хора, значи не искаме шанса да се откажете. Няма. Аз би ще се. Добре, сега някой може да каже, примерно, с една-две думи какво прави архитекта. Да се опита. С една дума. Да, правилно. Давай, казвайте. Превръщаме си те идеите си в реалност. Да, правилно. Мъчи се. Абсолютно правилно. Всъщност, може би така най-добре го обобщил, Вицо каза, щом си архитект, правиш проект. Общо взето архитект прави проекти. Сега обаче, тук идва въпроса, защо са ни тия проекти? В крайна сметка, всеки знае какво е къща, какво е блок, строителите, какво им пречи да почнат да си строят. Тук също има много трактовки за какво трябва, но аз с времето съм си дал един отговор за себе си и той се нарича Поглед в бъдещето. Вероятно не сте гледали този филм за връщане в бъдещето, но там главният герой ходеше в бъдещето да си промени историята на семейството. Архитектите какво правят? Поглеждат в бъдещето, за да променят историята, вида и смисъла на сградата, която ще направят. Как става това? Това става чрез модели. Тук сега случая съм показал един компютърен триизмерен модел, това е най-разпространеното нещо, но различни скици, чертежи и така нататък. Идеята е такава, една сграда струва от 300 000 лева до няколко си милиарда, всъщност не знам колко днес като сграда. И е много важно ти да знаеш, те се строят от 2 до 5-10 години, катедралите са строяли 100 години даже. Важно е ти да знаеш какво ще получиш накрая. И всъщност това е магията, която дава архитекта и за това е нужна тази професия. Поглед в бъдещето. И ето тук съм показал по един стар проект, който сме правили. Едно голо поле, започваме с градоустройство. Тук не съм сложил, защото не съм ги запазил скицирани чертежи на ръка. Следващите чертежи като разпределение, фасади, детайли. Много важен момент. Погледът в бъдещето не е само картинки. Погледът в бъдещето е и цифри. Не случайно за архитектурата обикновено се иска някаква такава странна комбинация рисуване и математика. Това е като да смесиш вода с огън, обаче някакси се случва. Много важни са цифрите. Всъщност те също показват бъдещето и дали изобщо тази сграда ще има ли смисъл в нея, визуализация и най-накрая виждате сградата построена. Сега, освен че поглеждаме в бъдещето, хубаво, ще го погледнем, знае се, това е важно, обаче след това трябва да надградим. Има важни неща.
Значи, когато погледнем в бъдещето, архитекта формообразува. Мисля, че някой каза нещо подобно, само че не го запомних. Дали? Архитекта дава форма на сградите, на пространствата. След това, много важно нещо, набелязва проблеми. Дали? Когато започне проекта, почва да гледа проблеми. Набелязвайки проблеми, се намират и възможности. Дали? Когато търсиш в един проект, виждаш проблемите и възможностите на мястото, на бюджета, на функционалността. След това проучва варианти. Това е големия плюс, нали, на тези бъдещи модели умалени на сградата. Ти не можеш да построиш 5 вида НДК, да кажем, защото те са много скъпи. Затова ти си правиш няколко варианта, от които ти, обществото, възложителя, заедно сядате и избирате някакъв вариант. След вариантите, много важно нещо, взема решение. Архитектът постоянно взема решение. Първо взема решение това, което е направил, дали му харесва или не. Архитекти са известни с това, че почват контрол и зет или цял ден работят и накрая на деня решават, смачкат и хвърлят всичко. После взема решение, когато стане някакъв проблем. Взема решение, когато възложителя го пита. Абе, това ли да направя, това ли е по-хубаво. Така че постоянно архитектът взема решение. След това следи бюджета, мисля, че вече го загаднахме, защото без бюджет, без цифри няма сгради. Това е разликата между творците, които също, впрочем, имат ограничения, но архитекта работи с бюджети. И накрая да кажем нещо, което събира всички тези неща. Работата на архитекта е да оптимизира. И ето, ще казвам две неща. Поглежда в бъдещето и оптимизира.